Глава 2. Обобщено съдържание на Бхагавад Гита. Санджая каза: като вижда Арджуна обсето със страдание, потиснати с насълзени очи, Мадхусудана Кришна изрича следните думи. Върховната божествена личност каза: Мой скъпи Арджуна, откъде се появи тази слабост от теб? Такова поведение е недостойно за тези, които познават истинските ценности в живота. То ни води към рая, а към позор. О, сини на Притла, не се подавай на това унизително безсилие. То ни ти подобава. Изостави тази дребна слабост на сърцето и се изправи, о, усмирителю на враговете. Арджуна каза: О, покорителю на враговете, о, Мадхусудана, как по време на битката ще обстрелвам със стрели мъже, достойни за почта ми като Бишма и Дрона. По-добре да живее от подаяние, отколкото с цената на живота на тези велики души, моите учители. Макар да желаят материален успех, те са по-високо поставени от мен. Ако бъдат убити, всичко, на което се радваме, ще бъде опитнено с кръв. Не знам кое е по-добре, да ги победим или да бъдем победени. Ако убием синовете на Дритарашта, строени пред нас на бойното поле, животът ни напълно губи смисъл. Объркан съм относно моя дълг и съм изгубил самообладание поради скъперническа слабост. В това състояние ти моля да ми кажеш, кое наистина е най-добро за мен. Сега аз съм твой ученик и душа отдадена на теб. Моля те, наставлявай ме. Не намирам начин да прогоня скръбта, която ме изпепелява. Не съм способен да я преодолея. Дори да спечеля процъфтяващо несравнимо царство на земята, с власт като тази на полубоковете в рая. Санджая каза: сега, като изрече тези слова, Арджуна, покорителят на враговете, каза на Кришна: Говинда, аз няма да се сражавам, и замълча. О, потомък на Барата! В този момент Кришна застанал между думи на покусения от скръб Арджуна. Върховната личност каза: докато произнасяш учени слова, ти скърбиш за нещо, което не си заслужава скръбта. Истинските мъдри не оплакват нито живите, нито мъртвите. Никога не е имало време, когато аз не съм съществувал. Нито ти, нито тези царе, нито в бъдеще някой от нас ще престане да съществува. Както въплътената душа постепенно преминава от детство към младост и после към старост, така в мига на смъртта тя преминава в друго тяло. Една уравновесена личност не се смущава от подобна промяна. О, сини на Кунти! Щастието и нещастието идват и се отиват, както се сменят зимата и лятото. Те възникват от сетивното възприятие, о, потомко на Барата, и човек трябва да се научи невъзмутимо да ги търпи. О, най-добър сред хората, Арджуна! Този, който не се влияе от щастие и нещастие, непоколебими в двете, наистина е достоен за освобождение. Мъдреците, прозрели истината, са стигнали до заключението, че в несъществуващото материално тяло няма трайност, а във вечното душата няма промяна. Те са стигнали до това заключение чрез изучаване природата и на двете. Знай, че това, което прониква цялото тяло, е неразрушимо. Никой не може да унищожи нетленната душа. Единствено материалното тяло на неунищожимото, неизмеримо и вечно живо същество е обречено да загине. Затова сражавай се, о, потомък на Барата. Този, който мисли живото същество
за убийца или за жертва не притежава знание, защото душата ни убива и не може да бъде убита. За душата няма раждане и смърт. Тя никога не е възниквала, не възниква и няма да възникне. Тя е неродена, вечна, винаги съществуваща и изначална. Тя не загива, когато тялото загине. О, Партха! Как една личност, която знае, че душата е неразрушима и вечна, неродена и неизменна, може да убие някого или да застави някого да убива? Когато човек сменя старите си дрехи с нови, така душата получава нови материални тела, изоставяйки старите и безполезните. Душата не може да бъде нарязана да парчета с никакво оръжие, нито изгорена от огън, нито намокрена от вода или изсушена от вятър. Тази индивидуална душа е нерушима и неразтворима. Тя не може да бъде изгорена, нито изсушена. Тя съществува винаги и навсякъде, неизменна, неподвижна, вечно същата. Душата е невидима, невъобразима, непроменяема. Знаейки това, ти не трябва да скърбиш за тялото. Ако въпреки всичко мислиш, че душата или признаците на живот постоянно се ражда и умира навеки, пак нямаш причина за скръб, о силноръки. За всеки, който се е родил, е сигурно, че ще умре и след смъртта ще се роди отново. Ето защо в неизбежното изпълнение на своя дълг не бива да скърбим. Всички сътворени същества са непроявени в началото, проявени в междинния си етап и отново непроявени, когато изчезнат. Така, че струва ли се да скърбиш? Някои гледат на душата като нещо удивително, някои я описват като удивителна, някои чуват, че е удивителна, а други дори след като са чули за нея, не могат да разберат. О, потомъко на Барта! Този, който обитава тялото, е невъзможно да бъде убит. Затова не трябва да скърбиш за никое живо същество. Що се отнася до дълга, ти ни на кшатрия знае, че няма по-добра работа от това да защитаваш устоите на религията. Затова не се колебай. О, Партха! Щастливи са тези кшатри, при които възможността да се сражават идва сама, без да се е търсили, защото тя им отваря вратите към рая. Но ако не изпълниш религиозния дълг да се сражаваш, ще си навлечеш греха от този отказ и ще загубиш славата си на воин. Следва продължение на втора глава на Бхагавад Гита, такава каквато е, превод и коментар от Негова божествена милост Шрила Прабхупад.